Боли ме, че моята страна участва в тази война. Думите са на човекът, който изплаши Путин, бившият олигарх и критик на Кремъл Михаил Ходорковски. В Мюнхен Ходорковски даде блиц интервю пред специалните ни пратеници на конференцията по сигурността Кристина Баксанова и оператора Борис Пинтев. Бивш руски петролен предприемач, олигарх, магнат. Михаил Ходорковски прекарва 10 години в руски затвор. Присъдата е за данъчни престъпления, но правозащитни организации определят като политически мотивирана. През 2013 година е помилван след дипломатическите усилия на бившия германски външен министър Ханс Дитрих Геншер. От тогава живее в чужбина. Днес Ходорковски казва, че Путин няма да направи отново грешка, като помилва други руски опозиционери. Преди дни в Мюнхен представи своята книга «Как да убиеш дракон» и взе позиция по войната в Украина с други представители на руската опозиция. На Мюнхенската конференция по сигурността се очертаха две позиции за постигане на край на войната в Украина. Едната да започнат мирни преговори, а другата да продължи подкрепата за Украина с военна помощ. Коя от двете според вас е реалистичната? Не виждам в момента възможност чрез такива преговори за примирие. Разбира се, това ще решават самите украинци. Никой не може да говори вместо тях. Много трудно е, а за мен е невъзможно да се измисли такъв сценарий за примирие, който от една страна да гарантира на Украина, че Путин няма да започне отново, след като мобилизира хората в окупираните територии на Украина и след като отново попълни военните си запаси. От друга страна, за да се обезпечи Украина в случай на повторение, а според мен на неизбежно повторение, няма по-добра позиция от тази, в която украинците са днес. В момента голяма част от украинското общество, над 80%, не поддържа идеята за мир, за да защити териториите си. Това означава, че подобно примирие ще доведе до вътрешни граждански конфликти в Украина. На 100% съм уверен, че Путин се надява точно на това. Според вас, руското общество готово ли е да реагира на Кремъл? Готово ли е да мисли за алтернативи? Руското общество ще е готово за сериозна промяна само в случай на военно поражение на армията на Путин. Причината е очевидна. Спецслужбите на Путин са достатъчно силни и са готови да стрелят, а Путин е готов да даде команда за стрелба. Мирният народ не може да се противопостави на това. В случай на военно поражение, позицията на тези спецслужби, на военните, ще е много по-различна от сегашната. Всеки от вас тук е различен, имате различни инициативи, но имате ли като опозиционери политическа инициатива, която руското общество да разпознае? Руското общество е много разнообразно. Само диктатурата може да е единна. Опозицията представлява различни групи от руското общество, които имат различни интереси. Днес ни обединява едно – желанието да прекратим тази война. Желанието да се избавим от заплахата на тази война чрез смяна на режима. В този смисъл всички ние сме заедно и посланието ни към руското общество е едно. Съграждани, ако искате да живеете по-добре или просто да живеете, този режим трябва да бъде сменен при първа възможност. Как виждате бъдещето на Русия, на демократична Русия? Не мисля, че бъдещето на Русия ще бъде много демократично в познатия смисъл. Бъдещето на Русия ще е различно. Русия е огромна страна. На територията й има градове като Москва, Санкт-Петербург или Екатеринбург, които са напълно европейски градове по духа на населението им. Но има и други градове като Йошкар-Ола, Улан-Удэ и много други, където хората е възможно да имат съвсем друга представа за това как искат да живеят. Един шаблон може да се наложи само с диктатура. Но диктатурата не изгражда демокрация. Убеден съм, че в бъдеще ще видим една федеративна Русия, където всеки регион ще бъде много самостоятелен и сам ще определя живота си.
сильным местным самоуправлением. Силно местно самоуправление, защото именно то ще балансира различните регионални власти. Както и достатъчно ограничен федерален център, който все пак е необходим за такава огромна страна. Утре в тази сутрин очаквайте и интервюто с Ирина Щербакова, съосновател на забранената от Кремъл неправителствена организация Мемориал, която спечели Нобеловата награда за мир. Във вторник сутрешния ни блок продължава. Бъдете с нас до края.